Здравейте! Аз съм доктор Попов и искам да ви разкажа някои неща за почистването на езика. Езикът има влакнеста повърхност и една от функциите му е да навлизат вещества в тази повърхност, за да можем по-лесно да усетим вкуса им. Непочистеният език е една от основните причини за неприятен дъх от устата. Непочистеният език намалява вкусовите си възприятия и освен всичко друго е един допълнителен източник на инфекция в храносмилателната ви система. Най-лесно ще се убедите в необходимостта от почистване на езика, ако започнете да правите тази хигиенна процедура и видите какви неща излизат при почистването. Най-елементарният начин за почистване е да използвате четката си за зъби. С косъмчетата изтъргвате от основата към върха на езика. Те навлизат между власинките на езика, отстраняват хранителните остатъци и мъртвите клетки. Някои четки имат оребрена повърхност на гърба си и с нея също до някъде може да изчистите езика си. Проблемът с четките е такъв, че те са високи и при чистене на задните отдели на езика, а именно те имат нужда от повече почистване, при чистене на тази част от езика четката се опира в непцето и по този начин се предизвиква гадене. Освен всичко друго, по-меките четки, ако имате по-мека четка, трябва с много повече движение, за да изчистите добре езика. Друго лесно достъпно средство е една най-обикновена лъжица. Тя трябва да е от по-старите модели, които са по-тънки и са заострени от употреба. Защото именно този остър ръб изтъргва езика. Точно такъв остър ръб имат и специалните шпатули за почистване на езика с един или с два гребена. Друго средство, което е също достъпно, това са марличките. Една нестерилна марличка струва около 2 стотинки. Слагате я на двата си пръста, изтъргвате езика, след това я обръщате от другата страна, използвате по този начин и я изхвърляте. Марличката чисти добре само когато е суха. Важно е, когато почиствате езика си, да го почиствате целия, от корена до върха. В началото ще ви е малко неприятно по всяка вероятност, но ако малко по малко увеличавате територията, която почиствате, лесно ще преодолеете гаденето.